Уважаеми зрители, днес е и богоявление. На този ден, според православната традиция, според православната история, е кръстен на този ден Исус Христос. Мой гост тази вечер е един съвременен кръстител. Представя ви отец Боян Сарев. Добър вечер, отче. Добър вечер, Слави. Добър вечер на тебе. Честит празник. На твоите за много години честит празник на всички зрители, на всички присъстващи. Как си? Ами аз съм добре. Как живееш? Ами много динамично и много интересно. Разкажи ми един твой ден. Ами първото нещо, което извършвам... Ти си роден в Жълтичал, нали? Жълтичал съм. Ма то това село не съществува сега. Не съществува. Не съществува. И то не от сега, ами от повече от 35 години. Колко хора са били, когато ти си се родил тогава? Ами съвсем малко са били. Може би около 50 до 100 човека в самото Той село. като някаква... Той е съвсем колибарска история. Колибарска история. Колибарска история. Сега го няма, измрели се. Ами изселиха се. Изселиха се? Някои хора, други хора напуснаха района там. Други хора, които останаха, починаха и така. А къде се намира това Жълтичал и какво останало от него? Само къщи? Руини. Руини? Да, руини от него останаха. Няма път, няма вода, няма електрификация, няма никакви контакти, никакви връзки. А къде се намира това? Това е Ивайловградско. Родопите? В Родопите, да, Ивайловградския район, може би на около 30-40 км от Ивайловград, на самата граница. И никога не е имало там ток? Никога няма. Не е имало ток, не е имало вода, не е имало транспорт на връзка. Имаше един коловоз, по който вървяха магарета и каручки, такива волски. И то с много усилия, с много труд. И сега къде живееш? Сега съм в Кърджали. Как минава един твой ден? Ами, интересно, динамично, никак не скучая. Правиме редовно богослуженията, непрекъснато идват хора от цялата страна, разговаряме, непрекъснато се обаждат по телефона, общуваме за съвети, за разговори, за духовни наставления и често пъти чисто човешки такива проблеми. Имам и други такива телевизионни занимания, но няма да правим реклама на друга телевизия. Как да съм в мир със себе си? Ами, човек трябва фактически да живее такъв религиозен живот. Религиозен? Религиозен живот. За съжаление, аз не съм толкова религиозен. Ами, ще станеш. Ще станеш с четене на литература, с разговори, беседи с свещеници, с духовници. Смисълът е да стана религиозен. Ами да, иначе без вяра, без покаяние, без изповед, без светопричастие, без редовен църковен живот, няма как да имаш вътрешен духовен мир, защото това е въпрос душевен, нали? За вътрешното духовно състояние на човека. Душата трябва да се храни с духовна храна, тя не се храни с материална храна. Ние често пъти казваме: душо, имаш много блага, приготвени за много години, почива, яш, пи и весели се, както каза безумния богаташ. Но това е всъщност абсурд, това е една страшна самозаблуда, която довежда често пъти много хора до умопомрачение, до самоубийство, до самоунищожение, защото са хранили само телата си, без да обръщат внимание, че всъщност, че имат души, тези души трябва да се... И аз обръщам внимание на това, че имам душа, но не съм... Не, ама сега значи човек, ако е интелектуален, ако е така просветен, ако чете много, да речем, светска литература, ако е интелектуалец, това все още не означава, че е духовен човек. Той е интелектуалец. Да си духовен? Ами да полагаш грижи за душата. Душата се храни само с духовна храна и тази храна може да бъде приета от вярата в Бога и спазване на религиозните наставления и изисквания, което казах аз, нали, за пост, за покаяние, за изповед, за причастие, за беседи с духовни лица, с братя, съмишленици. Добре, да проведем беседа. Добре, това съм съгласен. Пост мога да се навия. Трудна. Покаяние, покайвам се, наистина. Покаянието не означава да съжаляваш за едно или друго поведение. А какво? Да направиш равносметка на поведението си до сега и да започнеш нов живот. Как?
Ами по някакъв начин. А който е, примерно, лъгъл, вече да не лъже. Който е крал, да не краде. Който прелюбодействал, да не прелюбодейства. Който се занимава с далавери и измами, вече да не ги прави. Ма все мен ме гледаш. Нито съм лъгъл, нито съм крал, нито съм прелюбодействал, нито съм се занимавал с далавери и измами. Имаш нужда от беседа с духовник. И имам нужда от беседа с духовник, но за това, по друг... Значи, първата проповед след днешното кръщение на Господ Исус Христос в река Йордан, първата проповед, с която започва Господ Исус Христос в Капернаум, след излизането му на проповед обществена в Юдея, обръща се към слушателите и каза им: покайте се. Тоест, станете нови хора, нови твари, с нови мисли, с нови чувства, с нови желания, с нови стремежи. Разбира се, духовно ръководени от вярата в Бога. Аз не казвам, че един невярващ човек може да не е добър. Невярващият човек в никакъв случай не е задължително звяр или злодей или груб материалист, така нататък. Между невярващите хора има много добри хора, има много честни хора. Има хора, които дават душата си за приятела си, за ближния си, за този, който е в нужда и така нататък. Но не това е смисъла на вярата. Нали? Какъв е смисъла на вярата? Смисъла на вярата е спасението на душата. Чрез вярата в Бога. И чрез дела в Бога. В Бога. Нали? Дела такива, които всъщност... Защото светия апостол Яков каза, че делата без вяра са мъртви, добре, да, както тялото без душа е мъртво. Опитвам се да върша добри дела. Именно това казвам. Опитвам се да бъда, не знам дали съм, но се опитвам да бъда добър човек, да правя... И сигурно си добър човек. Ами не знам, може би това трябва други да го кажат. Щом храниш толкова много народ около тебе, не, това е... създаваш работа... Друго имам предвид. Не знам дали квалификацията добър човек е толкова лесно да се слага върху един като етикет, върху един или върху друг човек. Опитвам се да правя добри неща, но не съм в мир със себе си. Да, това е много сериозен проблем. Да. Много сериозен проблем. Трябва да влезеш в мир с Бога, в мир с ближния около тебе и тогава ще дойде и мирът в душата ти. Единственият начин според теб, аз съм някакси не мога да се пречупя и да бъда религиозен по този начин, по който си ти. Не знам как става. Даже гледам не с насмешка, но така с неразбиране на хора, които толкова силно вярват. Не искам да се обиждаш, просто казвам, че явно съм атеист, човек, който искам да вярвам. Вярата е от огромно значение за мен, но някакси не го чувствам така, не знам защо. Ако това е причината да не съм в мир със себе си, нямам... И това е причината. Това е причината. Сигурен си. Абсолютно. Абсолютно. Не може един вярващ човек, уповаващ се на Бога, да изпадне в униние, да изпадне в отчаяние, да изпадне в скръб, в отчаяние и така нататък. Това е абсурдно. Това е, защото фактически нямаш упованието в Бога, нямаш увереността, че Бог е твоя Отец Небесен и че няма да те остави в трудности и че Той знае най-добре и повече от самия тебе от какво имаш нужда и ще създаде такава ситуация около тебе да реализираш това, което искаш и това, което желаеш. Само, че всъщност трябва да бъдем силно уповаващи се, вярващи в Бога. Първо, както казва Господ Исус Христос, търсете Царството Божие и Неговата правда и всичко останало се предава. От само себе си идва. Някак си ги подрежда. Това, което е невъзможно за обикновените хора, е напълно възможно за Бога. Когато нещата дори изглеждат в най-безнадежден случай в определени ситуации за човека, в семейните му отношения, здравословното му състояние, когато изглежда съвсем безнадежно и непоправимо, Бог така увърта и подрежда нещата, че всичко се урежда по много чуден и прекрасен начин. Непонятен за нас, обаче съвсем понятен за Бога, защото за Него няма невъзможни неща. Колко хора си кръстил? Много хиляди. Хиляди. Нямам представа, не водя статистика. Нямам представа и с целите Родопи. Съм кръщавал и продължавам да кръщавам. Идат от цяла България хора, които и се кръщават, и се венчават, и присъстват на молитви там да им чета. Трудно ми е да кажа. И това няма значение. Важно, че съществува един такъв процес на връщане. Знаеш ли, важното е, че всъщност хората ти вярват. Те вярват на тебе като
как да прозвучи, посредник между Бога и между тях. Нали? Това си ти посредник. Духовника, да. Духовника, да. И вярват ти на тебе. Божи служител, да. Вярват и на тебе. Явно, че това е... Но не трябва толкова много да се вярва на духовника, колкото на Бога, защото често пъти подменяме вярата в живия Бог с вяра в живия човек, духовник, макар и духовник. Ние сме хора от плът и кръв, ние сме подвластни на греха, ние може да изпаднем в заблуди и така нататък. Ние сме самата църква, общество от грешници, също, включително и свещениците, но каещи се грешници, хора, които съзнават своята вина, докато останалата част от невярващи също са грешници, като всички останали, само че те не осъзнават своя грях. И една от причините за злото в света е неосъзнаването на злото, което носим в себе си и което вършим всеки ден, всеки час и всяка минута. Греха, който се върши по внушаване от дявола и по дяволско внушение. И това е една от големите причини за нещастието на хората в света. Не е страшно чак толкова, че грешим, защото ако падне човек, трябва да се изправи и да тръгне наново. Страшното е всъщност, че ние нямаме сили да се изправим повече, да речем, и не осъзнаваме, че сме паднали, че се въргаляме в тинята на греха, който фактически е навсякъде и така и толкова много се е напластил и наслоил върху нас, човеците, че просто сме затънали да гуша. И спасението къде е? В покаянието. В покаянието? Да. Покаянието, във вярата, в следването на Христа и на Неговото учение, на Неговото Слово, и работа и борба за спасението на душата. Нямаме никаква полза от нищо в този свят. Да. От нищо нямаме полза. И дори да спечелим целия свят, ако погубим и повредим на душата си, ние нищо не сме спечелили, напротив, загубили сме. Най-ценното, защото ако поставяме на една везна душата на един човек и от другата везна цялото съкровище на света, цялото богатство, душата ще натежи. Човешката душа е безсмъртна и безценна, тя е дар Божий и искра Божия и за нея цена няма. Цялото богатство на света не може да изкупи една човешка душа. Трудно е да приемем, че голяма част от хората биха живели според тия правила. Защото ако живеят така, ще се спасим, колкото и с наивитет да звучи това, което казвам, от толкова много беди. Но повечето хора са обсебени от битката за едни неща, които според тях са важни. Са ненужни. Да, по принцип не са ненужни, защото те са тленни, те са преходни. Те даже пречат. Той е като кораб, който плува в бурното море и много багаж, като му се насложи много, и той потъва. По същия начин човека с прекалено много материални натрупвания, човека го свлича на дъното, в бурното житейско море, което ние плуваме. Казваш, ако всички станем добри, ако всички станем да живеем, не. Нищо няма да стане. Просто светът ще стане прекрасен и няма да има нужда нито от съд, нито от полиция, нито от нищо. Звучи... Не, разбира се, това са идеалите на християнството. Идеалите са за това идеали, за да не бъдат постигнати никога, но вечно се стремиме към тях. Трудно ще повярвам в... Не знам, опитвам се да открия, да си говорим, да, ти си много мъдър и си говорим хубаво, но трудно усещам, че мога да бъда, не знам, може би... да бъдеш докоснат. Да, не знам, да докоснат се казва. Различни са пътищата, които водят към Бога. И те могат да бъдат от всякакъв характер. От личен характер, от здравословен характер, от обществен характер. Често пъти аз ще се моля за тебе. Аз ще се моля за теб, Бог да те обърне към вярата и ще видиш колко много си загубил до сега
без Бога. Той е без Бога човек да живее все едно като малко дете да живее без баща, без родители. Но това не е признак на слабост, защото често пъти ни внушаваха на времето, че религията била за слабите хора, които не можели да се оправят в трудните житейски обстоятелства и трябвало да се уповават на някой си измислен там властелин, Бог и така нататък. Напротив, няма аз от стаж така духовен и религиозен, толкова години, десетки години, не съм видял един човек вярващ, човек слаб. Слаби хора, колкото искаш в атеистичните среди, но то по-скоро не са атеистични средите, защото атеизмът е едно, безверието и бездуховността е друго. Аз мисля, че светът около нас е повече бездуховен и без вяра, отколкото атеистичен. Атеист, например, може да бъде някакъв много голям учен, който казва: аз изследвах света, аз прецених, че материята е едно, духът е друго, но материята взема превес, материята е властваща, светът е материален и така нататък. И затова аз предпочитам да вярвам в материята, отколкото да вярвам в духа. Но един такъв много учен човек може да каже, и той е атеист, защото на научна основа разглежда нещата. Но един човек, който, примерно, никога не му е попадала Библията или никога не е прочел една религиозна книга, да каже: не, аз съм атеист. Не можеш да си атеист, след като ти нито религията познаваш, нито науката познаваш. Нали така? Мисля. Опитвам се да мисля по този въпрос. Опитвам се с много пъти. Резултата е... Добре, да благодаря ти. Моли се за мен. Ще се моля за тебе. Ще видиш, че един ден, може да е по-рано, може да е по-късно, просветлението ще дойде и ще кажеш наистина какво безумие е безверието. В Светото Писание пише: и рече безумецът в сърцето си: няма Бог. Значи безверието е безумие. Представих ви отец Боян Царев. Без балет. Уважаеми зрители, това беше от мен за тази вечер. Благодаря.